На Фокус продължава. В студиото е лидера на Български възход, генерал Стефан Янев. Партията му подкрепи избора на Вежди Рашидов тази седмица и участва в преговори с така наречената контактна група за сформиране на правителство с първия мандат, този на ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! Как се чувствахте? За пръв път сте депутат. Очаквахте ли първото ви заседание да продължи 3 дни? Честно казано, не. Наистина това е ново преживяване. Бил съм в парламента, но в други роли. И в случая вече, когато седнем на банката и видим реалните отговорности на народните представители, е по-различно преживяване. Но да кажем, че започваме да научаваме вече тайните на тази професия. Как ви се стори? Защото беше жесток фалстарт тези първи 3 дни около драмата с избора на председател на Народното събрание. А на практика първият ден като че ли беше предизвестен, че няма да доведе до резултат, защото партиите влязаха в типично предизборна риторика. Те си повториха тезите от предизборната кампания. В края на първия ден аз предложих едно решение, което мисля, че... Да се обедините около една личност. Точно така, да се обединим около една личност, като идеята ми беше, ако е подкрепено от 240 народни представители, най-добре. В случая, като втори вариант, беше да има все пак някакво мнозинство, така че на третия ден се получи това мнозинство. За да преминем тази крачка, да заработи парламента и парламентаризма, което е важно за държавата в този момент на кризи, в този момент, когато са необходими решения. Според вас как изглеждаше на обикновените хора отстрани тази ситуация? Ами чух много, много различни коментари и прочетах, разбира се. Много хора го определяха като фарс, като цирк, като спектакъл с негативна конотация общо взето. Аз мога да споделя и лични такива впечатления, които имам от срещи с хората, съвсем случайно, разбира се. Като цяла кампания съм ходил из цялата страна, съм се срещал с хора. Грубо казвам, една лоша дума не съм чул от някой. Нали, имало е въпроси, имало е и по-негативни коментари, но в нощта, мисля, че беше четвъртък, по-скоро вечерта, в един ресторант, аз не чувах добре разговора, но мой колега, който беше на масата, чуваше на съседната маса разговора. Сега, вероятно, хората са били и малко пинали и така нататък, но коментарите бяха крайно негативни. Едва ли не, ние всички сме за прибиване, политиците. Така че... Напуснахте ли ресторанта бързо? Не, не се наложи, не се наложи. Може би не е спасил факта, че... Бяхте с гръб? Наблизо... Не, наблизо имаше полицейско управление. Та не се наложи да ни бият на места. Вчера участвахте, всъщност, не вие лично, но участвахте в тази контактна група. Всъщност, защо не бяхте лично на срещата с Плевнелиев и Паси? От самото начало съм заявил, че поканата, която получихме от тази контактна група, ще отговорим реципрочно. Изпратихме представители. Комитова. Смятам, че лидерите, когато седнат на масата с техните екипи, да се води сериозния разговор, тогава ще участвам и аз. Какво ви питаха? Защото все пак представители... За съжаление, бях извън София. Само по телефона коментирахме с колегите, които са участвали на тази среща. Тя е била по-скоро като първоначална, като поручваща взаимно на позициите на съответно преговарящи. Те ви питат до голяма степен да има ли основа за продължаване на диалога. Най-общо казвам, така би го определил. Разбира се, детайлите ще ги науча утре, като се видим. Не ви бяха казани до момента, или? Не, по телефона сме говорили относително малко, без всички детайли. Всички детайли ще ги науча утре. Очерта ли се нова коалиция? Това е големия въпрос след гласуването за Вежди Рашидов. Коалиция между БСП, ГЕРБ, ДПС и Български възход. Нека да заявя ясно, че това не е коалиция, нито пък е очертане на коалиция. Аз пак... Повтарям, ще ви обясня какво имам предвид. Още с влизането си в парламента и с речта при откриването му и с коментарите и допълнителните изказвания още в първия ден, споменах, че ние трябва да се стремим към създаването на конструкция, която да позволи създаването на мнозинство, евентуално да излъчи правителство. Какво имам предвид под думата конструкция? Под думата конструкция аз привиждам възможността за едно потенциално мнозинство от 160 плюс депутати. Затова, защото един от най-важните въпроси, който трябва да решим сега, в този момент, в близките месеци, е въпросът с така наречената съдебна реформа.
ние трябва да имаме възможност като държава да решим този въпрос, защото в него има един скрит залог. Включително смята и разследването на главния прокурор? Включително и възможността за контрол над главния прокурор, дали е разследване или допълнителен контрол. Контрол, какъвто тоест... механизъм предвиди законодателя в това отношение. Вие сте за контрол над главния прокурор, за такива? Да. Тоест, тук се припокривате с партии, които иначе не сте си много симпатични. Продължаваме промяната. Нека да оставим симпатията на страна. Нямам нищо против никоя партия. Готов съм да работя с всяка партия по теми, с които имаме съвпадение. Разбира се, тук ще... имате ли съвпадение? Имаме съвпадение. Имаме съвпадение до толкова, доколкото съдебната реформа... Може би няма да имате с ГЕРБ съвпадение по тая тема. Нека да оставим тази математика за след това. Нека да кажем принципните неща. Не опитам се да разбера, защото... Не. Нека да кажем принципните неща, като какво имам предвид тази конструкция, защо са важни 160 плюс депутата. Точно за тази съдебна реформа, защото ако ние не се справим, парите от плана за възстановяване и устойчивост няма да дойдат. За други или по-малки прегрешения, грубо казано в кавички, на Полша и на Унгария им бяха спрени парите. За тоест, тук ще причина... имате плюсче от Продължаваме промяната и минусче от ГЕРБ. Кажете ми обаче, доколко, като казвате конструкция, доколко в тая конструкция виждате и Продължаваме промяната, и ГЕРБ, и ДПС, и БСП, Напърво... и Демократична България, да не ги избрам. Нека да започнем обратно, отзад напред. С Демократична България? Разбира се. И с Демократична България, и с другите партии по възходящ лед на техните гласове. Пак ви казвам, нямам нищо против с която и да е партия. Ако в момента говорим, че се направи едно мнозинство да се реши първи въпрос, да има председател на парламента и парламента да заработи по правенето на правилник и комисиите и всичко останало, което следва, то следващата задача е да направим тази конструкция от поне 160 гласа. Тоест, нея... Която може да бъде коалиция, може да не бъде коалиция. Ако е коалиция, тя ще е в състояние да излъчи парламент. Ако не може да направи коалиция, означава, че да преценим дали в кратко време може да гледаме, примерно, бюджета за следващата година, да затваряме този парламент и да отиваме на избори. Тази конструкция включва ли Възраждане? Това е един въпрос, който на част от тези разговори, които имахме, самия председател на Възраждане, господин Костадинов, каза, че негов избор като партия е по-различен от евроатлантизъм и всичко останало. Той ни определи като разделителна линия. Те са в друг цивилизационен избор, а всички останали партии са в евроатлантическо мнозинство, по негови думи. Така казва. Което означава, да, това казва, но това не означава, че тази коалиция не би включила и него в някакъв смисъл. Това не ви ли прави? Не смятам, че има толкова дълбоки разделителни линии, когато става въпрос за важните за обществото. Да ви питам така. Въпрос. Това не ви ли прави всеядни? Не ви ли прави златния пръст парламент? Не. Нека да видим какво означава златния пръст. Златния пръст, по аналогия от миналото, има случаи, когато даден човек е или дадена политическа партия и нейните гласове в парламента се решаващи за дадено решение. Тук не говорим за дадено решение. Тук говорим за принципно отношение към държавата ни. Защото пред какво сме изправени? В момента да кажем, че парламентарната криза поне за момента не е на дневен ред, възможността за съставяне на правителство не е много ясно дали ще имаме или няма да имаме. Предстои ни тежка зима, предстои ни бюджетен разговор, който няма да е лек. Затова защото цифрите, които чуваме за дефицитите, цифрите за реалното състояние на бюджета ще ги научим много скоро от финансовия министър. Вече има искане да дойде в парламент и да представи реалното състояние. Знаем за недоволството в обществото, знаем за проблемите пред бизнеса, пред економиката. Така, но да ви върна към златния пръст, може да ви се стори грубо тук, за което предварително се извинявам, но Вежди Рашидов нямаше да бъде избран без... Вашите гласове. Мислите ли? Мисля. Ми погледнете мнозинството. Поглеждам. Вижди Рашидов беше избран с 139 гласа. Нашите гласове са 12, на него му са необходими 121. Така че нека да престане с математиката, а да говорим за принципи. Ние направихме това, което казахме първия ден. Когато има мнозинство, ще го подкрепим. Преди това, когато нямаше мнозинство,
не участвахме в гласуването или гласувахме въздържали се. Но пак се връщаме към това. Не изглеждате ли всеядни по този начин? Защо да изглеждаме всеядни, като говорим за принципи? Говорим за принципи. Говорите за принципи, но в същото време трябва да седнете на една маса, говорейки за принципи, с партии, които са абсолютно на противоположното мнение по много теми. Войната в Украина, помощта за Украина. Не разбрах да сме по противоположни теми за войната с Украина, примерно. Чувам, че една от тезите, която ние развихме, в момента се приема добре и се подава от Да, България. Примерно, темата за оръжие. Ние заявихме, че нямаме нищо против да се дава оръжие, ако обаче то бъде заменено. Затова, защото нямаме излишно оръжие. Българската армия няма излишно оръжие, което да дава. Чувам, че тази тема вече развиват и те по този начин. Така че, защо да имаме различни тези? Защо да имаме различни теми? Само преди малко в... Продължаваме промяната. Чудесно. Имаме много сходни теми. В момента да кажем, че като така малко повече емоции влагат, като размислят, като успокоят нещата, предполагам, че се седнат съвсем конструктивно на масата на преговорите. Вие бяхте много ярко критикувахте Продължаваме промяната, тръгнахте си от правителството. Казвате, че сега всичко това е вече назад и не ви пречи, така ли? Не си спомням ярко да съм критикувал когото и да било. Сега, когато говорим за, критика... Тръгвайки си бяхте доста критичен, бяхте тръгвайки си от кабинета. Да, защото аз останах в този кабинет, за да бъда полезен с моя опит, с начина по който виждам развитието на кризата, начина по който виждам развитието на войната и последиците от това. Предупреждавах през цялото време. Да, Наложи се да обяснявам и какво е операция, нещата какво са е прости. Война. Примерно сега с Кирил Петков поддържате ли отношения? Разбира се, всеки поддържам отношения. Какъв е проблема? Нали сме колеги в парламента? Срещаме си, говорим си. Търсим интрига ли тук? Няма интрига. Не търсим интрига. Изчистваме ситуацията. С Румен Радев? Разбира се, с всеки си говоря. С всеки. Разбира се. Конструктивно си говорите? В интересите на решаване на въпросите, които имат да бъдат решавани, разбира се. Днес в ефира Александър Николов, бившия министър, спомена времето, в което е бил всъщност освободен от поста заместник министър на енергетиката. Спомена го във връзка с това, че от един негов гневен пост става ясно, че той смята, че се прокарват отново руските интереси, този път в закупуването на ядрено гориво за АЕЦ Козлодуй. И спомена, че и на времето, извинявайте за израза, зелено-чорапни премиери са диктували нещата и по това време той е бил накаран едва ли не да напусне по лични причини. Това е неговия прочит. Това е видял, това е разбрал, не коментирам. Всъщност не съм го и чул точно какво е казал, защото пътувах по това време, доколкото разбирам, днес е било след обед. Поста не е от днес. Добре. Да, беше освободен от служебното правителство в качеството му заместник министър. Оттам нататък всички защо други... Защо беше освободен? Имало е причина. Нали се сещате, че е минало повече от година, сега да влезем в детайли. Такие просто ще му кажа, са... достатъчно млад човек е да се развива в политиката, желаем успех. Всичко да е наред. Той казва, че министъра на енергетиката тогава е поискал той да си тръгне и го е посъветвал това да се случи по лични причини. Вашия подпис е седял върху този документ. Да. Аз съм подписал тази... Смятате ли, че сте прокарвали руски интереси в българската политика никакъв, като служебен премиер? Не, в никакъв случай не смятам, че съм прекарвал руски интереси. Въпросът с политизирането на разговора в която и да е сфера, така беше с газа, сега в случая става въпрос за ядреното гориво ли? Да. Въпросът с всяко едно решение в момента на взимането му е въпросът дали е правилно или неправилно. В момента смятате на взимането вероятно е било правилно. Не мога да кажа сега в детайли, защото не знам за какво решение става въпрос. Тази механизъм не си го спомням. Не знам дали е взимано решение на Министерски съвет или за някакъв друг механизъм става въпрос. Така че да коментираме нещо, което оказахте не съм подготвен. Ли натиск, за да си тръгне Александър защо Николов? Защо е необходимо аз да оказвам натиск при условие, че аз подписвам заповедта? Обяснете ми този момент.
аз подписвам заповедта, освобождавам го. Какъв натиск оказвам? Механизмът е такъв. Оказан ми беше натиск да си тръгна по лични причини. Да обясни той кой му оказвал натиск. Аз съм разписал заповедта. Очевидно, че не съм оказвал никакъв натиск. Едно изречение на финала. Какво мислите за възобновяването на преговорите с руски доставчици на ядрено гориво? Темата е строго специфична. Аз съм на мнение, че трябва да се преговаря с всеки възможен доставчик. Стига това е гориво да отговаря на спецификациите, изискванията, технологични и от гледна точка на сигурността. Така че всеки, който може да го достави, добре дошъл. Много ви благодаря за гостуването. Имах още няколко въпроси. Бяха интересни, свързани с конфликтните личности, за които казахте, че трябва да има разследване 10-15, но на финала всъщност има ли някой от тези 10-15 личности, които да се препокриват с списъка, който бившият премиер Кирил Петков предаде на Иван Гешев? Не съм сигурен, че съм чел този списък. Не мога да коментирам имена, защото, съгласете се, говорим за времето, когато съм бил министър-председател, си имам достатъчно. Те не са толкова трудни. Делян Певски, Ахмед Доган, Иван Гешев. Достатъчно достъп съм имал до класифицирана информация, така не говоря. По тази причина не говоря с имена. Но всъщност, вие сте прави, че има достатъчно много публикации и моята идея е точно това. Трима магистрати да се занимават с тези публикации, да влезат в детайли и да предложат решение към съответните органи. Или обвинение, или да забравим тази тема. Следващото интервю ще развием и тази теза. Благодаря ви за гостуването. Генерал Стефан Янев, гост на Фокус.